Красиви, прекрасни деца! Добре дошли, приятели, родители и добре дошли на всички учители. Радост и удоволствие ще посрещнат с нас българската Дядо Коледа на сцената на училище Герган. Добре дошли и нека да започнем нашия коледен концерт. Благодаря ви, че сте тук. Моля всички, държите маските си според указания на CDC и на New York Department of Education. Всички с маски. Миналата година концерта ни беше на Zoom и беше вълнуващ, но в същото време беше тъжно, защото не можахме да чуем тези звънки, гласове и смехове. Ще ви помоля да бъдете много поощрителни към нашите деца, които ще трябва на сцената да пеят своите маски. Така че чули, не чули, всички ще ръкопляскаме. И най-важното, Дядо Коледа да чуе, че той носи подаръците! И сега по българска традиция, всички деца, които са си писали домашните по български, които са си чели всички приказки и всички разкази, ще получат ли по една красива, цветна, интересна книжка от Дядо Коледа? Да! И за това нека да го повикаме. Дядо Коледа е ла при нас. Всички! Дядо Коледа е ла при нас. Дядо Коледа е ла при нас. Кой не е закусвал? Всички! Деца! Всички деца си писали домашното, че ли? Разкажете стихчето, всичко е написано. Ще трябва първо да поздравим Дядо Коледа. Той е дошъл много далеко с тежката това книжки. Така че нека Дядо Коледа се настани удобно. И сега почва нашата програма за вас и за него. Нека на сцената дойде ръководителя на училище Гергана Нели Хаджийска и тя да поздрави Дядо Коледа. Здравейте, мили деца и родители и приятели. Много се радвам да ви видя след 2 години прекъсване на нашата традиция да имаме тези концерти. Предния ни концерт беше онлайн, а сега виждам тук много щастливи деца, макар и с маски, по-добре с маски и здрави, разбира се. Така че, добре дошли и нека да започнем нашия концерт. Всички трябва да знаят, че тази стена са дечицата от 1, 2, 3 клас, за тях са големите, там са мъничките. Моля, следете програмата и помагайте доколкото можете на всички наши учители. Между другото, искам да ви кажа, че в момента имаме колко имаме на онлайн? 13 човека онлайн, които също ще ни гледат. И в апаратната е Яна, която от нашия випуск 2009 завършила Гергана. Така че започваме концерта. Благодаря на всички. Концерта ще открия детски хор, концертна група, сметен хор с Асанда. Speak,
бързалката, от Елисавета Багряна, ще изпълнят Гриша и Никол. На бързалката от Елисавета Багряна. Ах, каква бързалка има, Никол, тази зима. Каза Гриша с въздишка, уж че да се книжка. Без да види мама. Вън кака ви е. Оп, някак да чето бъде. Кой скалките, кой сугуща, полята сугуща. Нашата шина покрива, място за пети мама. Детски хор, допитална група ще изпълнят песента с червените бутушки. Преслав и техните родители. Ако Преслав не иска, аз съм тук.
Thank you.
Голяма вечер пък на приказки дома.
Следва изпълнение на стихотворението «Снежен човек» от Васил Бабовджиев. Изпълняват Петър от втори клас, Татьяна от пети клас и Силви от седми клас. Иляна ще бъде нейният глас. Днес децата вън на двора се направиха от сняг. Цял човек голям и страшен състоя га и кълпак. С нос от морков и очишки, вижте го какъв е мил. Пък и чудно име има, кръстиха го те Страхил. Но не щеш ли зае обаял посред нощ и тук се спра. Погледна той човека и кураж голям събра. Хоп, подскочи на лапа на Страхила, кой носа. Сладко-сладко го закуска и из лапа на часа. Отказ от мюзикъла «Как без музика» и песента «Доре ми» ще изпълни подготвителния музикален театър. Ято значи се събара, иска да ни възпита. И Марията ми дава за учителка сега. Не, това не ще ида. С пакостни чесло се славим, нека и се представим.
щипе пуските па. Где на двор стария пън? Нещо се трупа всичко навън. Хлебникът има снежен топа, магаза трупа кушния крак. Шева тревожно тъжка глава, как е възможно, що е това. Ставай още на кукуте, можно ще пярете. Куку си кукла, шави сега, куку светлико, лъя снега. Браво! Моля за стихотворение да се приготвят Евелина от втори клас, Емилия, Пол и Татяна от трети. За стихотворението Зимен сън на Асен Разцвет. Зимна вечер куба пяна разнята. Спи ми, малко зад се под земята. Спи и слушай, как не знай Михали. Свирят някъде след лихвали. Зимна вечер губи бял размята. Спи ми малко зранце под земята. Спи и слушай, как не знай ни хали. Свирят в мрака с ледени кавали. Не такувай ти за ясно лято. Не так... Риза ниви се скоси от злато. Не търгувай, че е заледено, твоето страхче свежо и зелено. Спи и слушай, спи и чакай мрака, да пристигне с блага вест юняка. И ще видиш как тръпнат луди, пчелици, птички, пеперуди. И ще видиш как напълнат злато, пак ще дойде огненото лято. Благодарим на подготвителната група. Как е дядо Коледа? Thank you.
скален театър на сцената сега ще изпълни отказ от мюзикълът Екранът и песен Танцуващ им в превод на Валентин Хаджиски. Петлика на сцената.
И сега по българска традиция ще имаме посещение от коледари. Момчета от 2 до 8 клас в нашето училище са подготвили Сурва весела година и новогодишна песен от Йордан Зубел. Нека посрещнем Гриша, Пол, Мартин, Спас, Николас, Андрей, Виктор, Антони и Мартин. Сурба весела година, сладен класник, червена ялка, полна къща се скупила. Божури Галина в Момина градина. Браво! Живи да се здрави. Година до Омина. Тебе ще очакаме, мама да сурвакаме, татко още баба, да не слага хлаба, все да сме сити и да сме чистити. Сурва весела на баба, сурва весела на дядо, да ни е сърчето мало, сурва весела на мама, сурва весела на татко. Весела година, здраве да мина, на деца и птички, мир, любов на всички. Преди дългоочакваният момент, когато тя на Коледа ще раздаде подаръци на нас, успешни учени живи деца, каня на сцената всички хорове, всички ученици за нашата последна песен We Wish You a Merry Christmas. Thank you.
всички да поканим дядо Коледа на сцената. В него, Фреде!